президентски избори в Париж, в Франция в неделя, в които Саркози губи изключително много от позиции. И затова ние тук може да тълкуваме, че всъщност с тази война, която той повежда по някакъв начин, би искал да си върне точно това доверие на сънародниците си. Правили сме в това тълкование, господин? До някъде, доколкото става дума за политиката в самата Франция, това е така. Но от гледна точка на цялата операция, на цялата кампания срещу Либия, все още съществува страшно много неизвестни. И според мен Франция и нейният президент Никола Саркози играят ва-банк в случая с надеждата, че тази операция ще започне, ще приключи достатъчно бързо и то с успех. За съжаление, гаранции за това няма. Защо казвам това? Една кампания за създаване на зона забранена за полети е сравнително ограничена по своите мащаби. В случая обаче се създава впечатлението, че целта на цялата кампания не е толкова да се ликвидира въздушното превъзходство на правителствените войски над въоръжените части на опозицията, колкото да се стигне до една по-далечна цел – свалянето на режима в Триполи. Ако това е наистина целта, то тогава стратегията включва неизбежно в даден момент и сухопътна операция. Нещо, което нито НАТО е готов в момента да оглави, нито самите либийци са готови да приемат като външна помощ. Затова, като казвам, че Саркози играе в банк, имам предвид факта, че все още стратегията на цялата мисия, онова, което Западът иска да направи в Либия, не е напълно изяснено. Това, което казвате, подкрепя и твърденията на премиера Борисов в сутрешното ни предаване вчера, който твърди, че целта не е до край ясен, дори обяви всичко това, което се случва спрямо Либия като авантюра. В крайна деня каза, че е правилно, но в крайна сметка остана усещането, че целта не е ясна. Първоначално резолюцията на Съвета за сигурност на ООН беше приета с идеята именно да се гарантира безопасността на цивилните, живота на обикновените хора. Обаче се оказва, че в самата Либия лагерите са доста поляризирани. Има много яростни защитници на либийския лидер, има и яростни негови противници. И нещо, което също се проявява в лагера на противниците на Кадафи са хора от неотдавнашното му най-близко обкръжение. Тоест, там де-факто не е ясно за какво става дума. Господин Киряк Цонев, да, ще е човекът, който ще ни така въведе. Първо, вие сте превеждал на Кадафи, познавате го. Да. От малкото българи, които лично го познават. Да. Веднага ще ви помоля да коментирате. Синът му Хамис е умрял в пламъци и ви попитах колко сина има Кадафи. Никой не може да каже точно колко сина има Кадафи. Те са 7 или 8. Отначало се говори и за 4, защото зависи колко са собствените синове на Кадафи. 4-5 от тях са усиновени. Те са синове, те са сираци, усиновени от самия него. Дъщеря му също е усиновена, тя не е негова. Възниква въпроса тия синове, които са собствено негови, колко са. Аз ги изчислявам на 4. На 4, добре. Да. Познавате Кадафи. Кажете ми в тази една ситуация какво може да очакваме от либийският лидер? Какви са неговите козове и в една такава война, буквално, как да очакваме да реагира? Кадафи е типичен бедуин. Бедуинската психология е неотстъпчивост. Това съществува при него. Според мен това, което става в Либия, това е сблъсък не толкова на политически идеологии, колкото на племена помежду си. Запада с изтока. Юга още мълчи. Разбира се, именно това разделение на страната ние не бива да му предаваме прекалено много политическа окраска. На времето Кадафи смъква крал Сенуси. Сенуси е от западната част. Бенгази винаги е било опозиционно настроена към Триполи. Това е трайно. Това е още, ако вие спомните, че по времето на делото на медицинските сестри Бенгази използваше
много козове срещу самия Кадафи, че не е допуснал тия хора да дойдат. Сега виждате, че тия същите хора, които обвиняваха сестрите, в момента са шефове на опозицията. Да, и обвиниха Кадафи за човекът, който е предизвикал целият проблем и процес и всичко тогава. Макар че това са хората, които измъчваха нашите сестри. Те ги измъчваха в затвора само и само да се признаят. И доколкото знам, някои от тях щът са се признали някои неща, които никога не са вършили. Не са вършили. Добре, в тази една ситуация, как тълкувате намесата на света в ситуацията в Либия и какво наистина може да очакваме от самия Кадафи? Той каза, че ще се бори до смърт. Той не отстъпчив, това се вижда, но кои са неговите козове сега? Неговата неотстъпчивост, аз казах, се дължи на неговата психология. Кадафи може сега по фронтовете, като армия, може да отстъпи. Но Кадафи може да отстъпи къде? Той може да отстъпи в безкрайната пустиня, където никой не може да го открие къде е. Колкото намериха Бен Ладен, толкова ще намерят и Кадафи в бъдеще. И Кадафи може и Либия е в състояние, както е водила, да води една много дълга партизанска война. Тя ще се изразява в отделни стълкновения, тук или там, но тя ще се издава една непрекъсната нестабилност. Кадафи е свикнал да живее в палатки. Тоест за него не е никакъв проблем от тук нататък да продължи живота си така. Да. И той ще се превърне, по този начин, той мечтае да се превърне в общоарабски национален герой. Вие поставихте въпроса, защо тогава се намесиха Европа. Аз бих казал, че Европа тук сбърка, когато се намеси в един практически вътрешно-племенен конфликт. И Либия е заплашена от разцепление на практика изток, запад, юг. Такова разцепление при такава намеса настъпи фактически в Ирак. Сунити, шиити, кюрди. Това е, ето, и сравнението, което правят и във Франция между Либия, не е с Косово, с Ирак. Питам ви, последно към вас, защото познавате хората там, познавате Кадафи. Добре, сваляме Кадафи. Кой ще дойде? Това е много важен въпрос. Кой ще дойде? Във всичките тия движения, които ние ги виждаме, Тунис, Египет, Либия, Йемен, Бахрейн, единственият лозунг, който се вдига от масата, отдолу е долу еди кой си. Програма няма. Тоест няма наследник. Няма наследник, няма програма. Какво ще се прави по-нататък? Никой не може да ви каже какво ще се прави по-нататък в тия държави. И тая липса на програма, по-моему, тя е умишлено определени политически сили държат тая липса на програма като бъдещ кост. А тия сили, за съжаление, аз предвиждам една неприятен изход за нас самите. Ако в тия страни се проведе една действителна демокрация, действително демократични избори, ние може да стигнем до положение, каквото е Хамас в Газа, с демократични избори по демократичен път на преден план ще излязат ислямистите, от което на този етап човечеството се бои. Но ние трябва да мислим и за такава перспектива и така както България, конкретно България, успя да създаде една гъвкава политика след спадането на шаха на Иран, ние да продължим да сътрудничим с новия ирански режим, ние трябва да сме готови да сътрудничим и с някои ислямистски режими, още повече, че много от тях гледат и положително към България, като към двурелигиозна държава. Така е, благодаря ви, господин Цонев, господин Петров, и на вас благодаря за участието. Ако имате едно изречение, за да ни успокоите, че няма да стане Трета световна война, ще ви бъда благодарна. За Трета световна война въобще не трябва да се мисли. По-скоро трябва да се мисли за това какво ще правим ние, след като нещата там по един или по друг начин се успокоят. И тогава ще трябва да има доста сериозно пренареждане на нашите представи, кои са хората, кои са институциите или общностите, които могат да ни бъдат съюзници, партньори и така нататък.